Хей, задача за размишление. Имате 4000 лева. Моля ви да помислите. 4 направления по 1000 лева. Имате 4 пера, 4 различни посоки, в които да ги разпределите. Забавление, спорт, ваканция, външен вид, оборудване. Вие знаете какво. Мобилни, телефони, приложения, някакъв вид. Няма да продължавам, вие знаете. Екипировка за вас, онова, което е скъпо. На къде бихте насочили тези 4000 лева? Имате 4 посоки по 1000 лева всяка. Абсолютно никой не ви държи сметка за какво ще ги изхарчите. Само трябва да решите. 4000 лева. Единственото условие е да не ги харчите само в едно направление. Помислете си за какво ще дадете тези 4000 лева. Готови ли сте? Добре. Втората задача. Имате 4000 лева. И трябва да ги дадете за 4 каузи. Различни каузи, на които симпатизирате. Кауза, човек, група, организация, идея, вие знаете. Може да е нещо много добро, което искате да подкрепите. Може да е нещо лошо, което знаете, че се случва и което по някакъв начин може да минимизирате като явление и като ефект. Къде ще насочите тези 4000 лева? Пак повтарям, условието е 1000 лева на точка, 1000 лева на направление. Имате право не да ги дадете наведнъж, а на всяка една от групите или каузите да дадете по 1000 лева. Ще помислите, нали? Помислете си защо точно там. С кое ваше вярване или убеждение се свързва това решение. Може би опит, може би идеал, може би мечта. За някой от нас може би ще е ярък отпечатък от миналото или някакъв вид негативно преживяване от миналото. Нямам представа. Може да имате близки, може вие да сте минали през нещо, може те, не знам, някакъв катарзис. Взели сте решение да помогнете на тези хора. Един ден, когато имате много пари. Ето сега, в оставащите дни, до Нова година или до Коледа, трябва да похарчите тези пари. Това е. Повтарям двете задачи. Първа задача. Имате да си купите 4 неща или да насочите 4 по 1000 за вас. Само за вас. Не за друг, не за майка ви, не за баща ви, не за децата, не за данъци. Окей. За нищо друго. Не за такси. Няма да покривате кредитни карти, нито лихви, нито да връщате на кредитори. Само за вас. Това е условието. Ако не ги изхарчите за вас, и ако не си купите 4 неща, може да са групи от неща, но да са в една посока, губите парите. Окей? Или ги харчите 4 по 1000 в съответното направление, или не ги получавате. Това беше първата задача. Малко обогатих условията. Втората задача. 4 каузи, на които симпатизирате, проекта, вие знаете какво, нуждаещи се, вие решавате благотворителност, алтруизъм, както решите. За какво ще дадете? На кои 4 групи или пък на кои 4 индивиди ще дадете тези 1000 лева? За какво ще им ги дадете? Защо ще им ги дадете? Помислете по този въпрос. Това е от мен. Решавайте тази задача. Ще има и други подобни. Това е много съществен момент във връзка с целите за следващата година и, разбира се, разгръщането на вашата интелигентност. Тя е и социална, и материална, но не забравяйте, всичко започва от въображението, от интуицията, особено от висшата интуиция, висшата воля. И нашата интелигентност, дали ще наричаме неврогенеза, невропластичност, но тя е функция точно на тези симулации, съответно на тази опитност. Опитността първо и основно започва в ума. Така че, моля, развивайте тази интелигентност. Дайте тази задачка и на хората около себе си. Попитайте ги, пратете им аудиото, ако искате. Решете го в екипа си. Съберете мненията на къде биха насочили хората тези пари. Мисля, че ще откриете много интересни неща. Надявам се да ви бъде полезна задачата и по някаква странна причина, забелязал съм от собствен опит,
е и от опита на хората, с които работя последните две десетилетия. Когато имаш къде да ги дадеш, особено с добра причина, те ще се появят. И аз съм Ников, успех на всички. Да, разбира се, че ако не сте се абонирали, трябва да го направите.